Мариана Чулакова Академик. Второ място Николина Носева Тракия. Трето място Нина Милкова Левски. Четвърто място Сабина Илиева ЦСК. Пето място Ивелина Стоянова град Семетовски. Шесто място Лиляна Донева Невски Плюс. Седмо място Жанина Георгиева Черноморец. И осмо място Ерика Торесова Академик. Наградите ще връчи Марина Гостарова, арбитър, супервайзър на турнира и член на съдийската комисия на Българска федерация по художествена гимнастика. Благодаря ви. Класиране